Здравейте, казвам се Симеон и днес ще ви запозная с това как от сканирано изображение с хоризонтали, т.е. ако примерно в университета имате някакво задание, което са ви го дали, вие сте го сканирали и съответно цялата процедура как да се стигне до самото векторизиране на хоризонталите. Стъпките са горе-долу следните. Обработва се сканираното изображение в някакъв редактор, да се премахне текстове, да се премахнат излишната информация като цяло. След това се импортира в AutoCAD, но понеже при сканирането се осукал чертежа, получават се едни изкривявания и естествено не е в мащаб, тъй като това е JPEG. Така, тези неща ще покажа как се коригират, как се мащабират и съответно после как да почистим от шум, тъй като изображенията има точки, които ще видите по-нататък в самия клип, че те ще почнат да ни пречат и е хубаво да ги почистиме. И в крайна сметка ще ви покажа и самото копиране на хоризонталите, как става. Се надяваме до края на клипа да сме готови с една картна основа, която може да работим с нея. Дали ще я импортираме в CV3D, дали ще продължим да работим в AutoCAD, това вече е лично предпочитание на всеки. Ето, тук съм показал сканирани изображения. Това всъщност, в крайна сметка, трябва да представлява една карта, като това е лявото изображение и това е дясното изображение. Както виждате, тук има разни надписи отстрани, има рамка, тия черни петна е хубаво да се махнат, предполагам, че са някакви сгради. Тук някакъв подпис има с зададената скорост. Тези неща не ни трябват за AutoCAD и е хубаво да се премахнат. Сега, ако е много претрупано съответно чертежа, може да се почистят и тези реки и съответно поточета, които те най-много пречат при импортирането на хоризонталите. Хубаво е да нямаме нищо, което да пресича хоризонталите, така че като му задаваме автоматично да въвежда хоризонталите, да няма нещо, което да ги пресича и да обърква самия AutoCAD и да тръгва в различни посоки. Ще видите, аз няма да ги почиста тези потоци и реки, за да ви покажа как да се справите с този проблем, ако решите да не го правите. Но ако са малко, в тази картна основа в случая има прекалено много, т.е. не са толкова много, но аз съм мързалив и не ми се занимава с тях. Така, следващата картна основа, тук са по-малко, но пак няма да ги пипам, защото отново ме мързи, първото, което е. Второто, което е, по тях се ориентирам съответно къде хоризонталите се изкачват и къде слизат. Така придобивам представа от самия терен, как изглежда и дали съм в правилната посока на съответно на задаване на котите. Всеки може да намери начин как да обработи изображенията. Аз ще го в момента за целта на урока ще го направя с нашия любим Paint. Като няма да влизам в детайли, защото вече съм ги обработил и честно казано няма смисъл да си губя времето и вашето. Така, както виждате има няколко начина. Единият начин е с селектиране и триене, а другия вариант е хващате си гумата и почвате да търкате. Вариант да увеличите гумата е с Ctrl и плюс. Виждате, увеличава гумата. А ако решите пък, че ви стане много голяма, Ctrl и минус. Така се управлява размера на гумата и така. Почвате да чистите лека по лека, като внимавате покрай хоризонталите да не ги изтриете. Както, тук такива петна е хубаво да изчезнат, да мога да селектирам направо да го изтрия. Защото колкото по-малко черни петна има, толкова по-добре е после при обработката. Като цяло ние гониме максимално чисто изображение. Сега, дали ще закачите малко от рамката не е от особено значение, защото тя така или иначе ще ни пречи също, но пък
Това в AutoCAD ще ви покажа как съответно да избегнете от него. Така, ето, тук сме готови с съответно изображенията. Както виждате, всички надписи са махнати, тук отстрани по-голямата част е изчистено. Реките съм ги оставил и потоците. Ето я реката и поточето. Готови сме за импортиране в AutoCAD. Отваряме си AutoCAD. Аз в случая работя с AutoCAD 2016. Създаваме нов документ или чертеж. Докато чакаме AutoCAD да реагира, да ви кажа какво е необходимо. Необходимо е да намерите така наречения Autodesk Raster Design за съответната версия, която имате на AutoCAD. Пак повтарям, аз съм с 2016 и съм свалил Autodesk Raster Design 2016. Така, щом отворим документа, е хубаво веднага да си нагласиме настройките при импортиране. Units. Precision, аз лично предпочитам до втория знак след запетаята, както при граусите, така и при дължините. И избирам сантиметри. Това са мерните единици, когато се импортира в съответно как да го сканира, в какви единици. Цъкаме OK. Значи стъпката до там е иконката на AutoCAD, Drawing Utilities и Units. Аз веднага ще го запазя, тъй като искам да почне да запазва постоянно там през определен период от време и поне да знам къде да го намеря, защото AutoCAD има навика да крашва. И така, стигаме до втора точка, импортиране. Ето го тулбара, който се появява с пакета на Raster Design. Вече като сте го качили, ще имате абсолютно всички тези опции, като първото нещо, което трябва да направим е да импортираме изображението. Както виждате, AutoCAD Raster Design 2016 и избираме картата 1, тази лявата в случая, и го импортираме. Тук ще започне да ни пита за разни неща, които не са ни кой знае колко важни. Единствено Units трябва да променим в сантиметри. Така, Next, Finish, готово. Сега, както виждате, изображението е криво. Наклонено, изкривено. Това цялото трябва да го коригираме по някакъв начин. Вариантът е да си хванем линията, да си премерим от самото задание, от хартияния носител, тези точки, т.е. тези страни, на колко са равни. Ако пък самото задание е с криви ъгли, е хубаво и тях да ги премериме, но за нашата цел, нали, на курсовия проект, няма да влизаме в такива подробности. Селектираме правоъгълника и на базата на това, което сме измерили, е хубаво веднага да направим правоъгълника, за да може спрямо него да коригираме чертежа. Чертежа, който имам, така съм премерил, че е приблизително на 49.7 на 49.5. Така. 49.5 е високо, 49.7 е хоризонталното разстояние. Сега, понеже AutoCAD не че не работи, но предпочита да работи с битонални изображения. Това изображение в момента е True Color, което означава, че той го смята, че е с точни цветове. Естествено, това не ни върши работа, т.е. върши ни, но доста по-бавно. Пишеме .indepth. Тук в конзолата, както виждате как се изписва. Избираме го него. Избираме Bitonal, т.е. битонално. Понеже това е единственото изображение, той автоматично го разпознава и го прави битонално. Ако имаме две или повече, съответно ще ни попита да селектираме кое изображение точно искаме да конвертираме. Сега, както забелязвате, стана доста по-бледо. Да, ама не и точно така. Черните линии, които бяха хоризонталите, вече са прозрачни.
и всичко останало си е бяло. Необходимо е да смениме позициите, т.е. бялото да стане прозрачно, а пък прозрачното да стане бяло. Така, това става отново в Raster Tools toolbar от Raster Design. Избираме тук Clean Up и даваме Invert. Отново той автоматично разпознава изображението и го сменя. Както виждате, вече имаме хоризонтали. Да, ама не са хоризонтали, това е само изображение. Но много ясно се виждат. Ако забелязвате, тук има разни такива точки, така наречения шум. Това се премахва последния начин, като изберем пак от менюто Clean Up, Despeckle. Избираме го него и сега той пита в кой район, т.е. да създадем прозорец, в който се намират тези точки. А ние в случая искаме в цялото изображение да се премахнат тези неща. Избираме Entire Image или и Enter. Сега, той се ни пита да зададем размер на този шум. Тоест, избираме някакъв размер на шума, който е достатъчно голям, защото всичко под него ще бъде избрано също. Така, колкото по-далече виждаме, толкова по-голяма е шума. Значи, тук имаме шум, както виждате, и тук. Аз лично бих избрал този. И сега като зум аутнем, виждате, че цялото е с точки, червени точки. Натискаме Enter и те изчезват. Най-вероятно ще се наложи още няколко пъти да се повтори тази операция. Да, аз пропуснах една стъпка. Clean Up, Entire Image, за да може съвсем да се изчисти този шум. Готово. Така, ако забелязахте, тук селектира също точки от хоризонталите. Това е нормално. Не е лошо да следите за такива неща, защото после, когато избирате автоматично да ви трасира полилиниите за хоризонталите, където има дупка, в повечето случаи не я прехвърля. Тоест, ако върнем няколко стъпки, е хубаво да оставим този шум, който е бил. Така, много върнахме. Така. Е хубаво да го оставим, защото тук по някакъв начин най-вероятно това ще успее да го преодолее и да направи една цяла полилиния. Сега, трябва да се мащабира този чертеж. Ние като имаме тази страна и сме направили нашия правоъгълник, ние вече може да го вкараме в мащаба, в който е разпечатан. Сега, това става последния начин. Избираме Rubber Sheet. Тук избираме Triangular. Това е начинът, по който самия AutoCAD ще обработи информацията. Задаваме Add Points. И тук избираме ръбовите точки, които сме премерили. Аз съм премерил вътрешния размер, така че селектирам вътрешния размер и съответно посочвам къде да бъде дестинацията. Т.е. изходна точка, дестинация. 4 точки точно при такива рамки са напълно достатъчни. Така че задаваме си точките. Така. И като сме готови, натискаме Enter. Пак ни се появява този прозорец, даваме OK и изчакваме да обработи изображението. Той така ще го мащабира до хартияния носител, а вече ние от хартияния носител трябва да го мащабираме така, че да са реални размерите, т.е. действителни. Поне аз съм свикнал да работя с действителни размери, а пък в друго поле да съм в мащаб. Както виждате, доста сложен процес и отнема време.
Сега изчакваме. Ето. Това се получи. Съответно AutoCAD така е изчислил и е коригирал изкривяванията. Както виждате отгоре, тук започва малко по-тънко, а тук е вече по-дебела линията. Тоест, той вече е в мащаб на хартията. Вече ние имаме идеално копие на това, което е в реалност, т.е. от хартията, вече е в цифров вид. Така. Сега, хубаво е да се импортира и в другото изображение, за да може да се да ги напаснем и да ги снадим. Така, в момента аз няма да го правя, защото нали, принципът е един и същ, така че само с това изображение ще работя. По линията вече можете да я изтриете и имате изображението. Сега, почистили сме от шум, мащабирали сме го и имаме идеално копия вече на хартията. Ние знаем, че тази карта е в мащаб 1 към 5000. Сега, тук имаме 50 см. Поне би трябвало да имаме. 49,7. Значи, 49,7 см. 1 см е 50 метра. Тоест, 49 см и 7 мм по 50 метра трябва да е 2000, приблизително 2500 метра. Трябва да получим, когато го мащабираме. Значи, селектираме картата и му даваме scale. 50 пъти в повече. Тоест 5000 делено на 100. Така ще знаем колко е. Сега, хващаме линията и мериме колко се е получило. Естествено, сега няма да можем. Така. Селектираме този край и този. Както виждате, 2485. Значи, това е реалният мащаб, в който ние ще работим. Това, естествено, са метри. 2500 метра. Значи, ние ще работим и в вертикална посока в метри и така ще получим действителния терен. Вече преминаваме към създаването на хоризонталите, т.е. от расторното изображение ще го направим в векторно изображение, цифров модел. Избираме отново Raster Tools и тук под Followers избираме Contour Followers. Така, както виждате, няма кота на нито един хоризонтал. Аз обаче на заданието знам и ми е отбелязано, че ето този хоризонтал, по-дебелия, ми е 300 метра. Избирам някъде на него, съответно, една точка. Както виждате, тук продължи по рамката. Ние това не го желаем като хоризонтал, защото после като го свързваме към другата част от картата, тук после и в Civil ще ни създаде проблем в самия терен. Тоест, това как се връща? Когато имаме тази жълта линия, пунктираната, която е вързана към мишката, това показва къде е края. Значи, това означава, че тук е началото, а това е края. Ние искаме да върнем назад някои от точките. Така, за да стане това, натискаме Switch или S. Така сменя посоката, т.е. това става начало, това край. Когато смениме, натискаме Rollback и избираме тази точка, която е тук, защото ние до тук искаме всички тези точки да почнат да се връщат в тази. И както виждате, готово. Тази част от рамката вече я няма. Отново обръщам посоката, т.е. това да бъде края, но виждаме, че е спрял. Не е копирал изцяло хоризонтала до край. Това означава, че нещо го е възпрепятствало, дали е дупка, дали е повече информация и се чуди на къде да тръгне. Примерно, тук е имало по-голяма вероятност да спре, защото тук има разклонявания. Затова казвам, че поточетата е хубаво да се изтрият и да нямат контакт с тях. Когато имаме такъв проблем, натискаме
Add и добавяме точка. И натискаме после Continue или O и Enter и той продължава да копира терена. Тук пак заяде, пак натискаме, даваме Continue и той така ще продължи докато не стигне до края. Както виждате тук му даде повече информацията и тръгна по потока. Значи искаме отново да се върнем в тази точка. Rollback или R-Enter. Натискаме тук. Add. Добавяме точка. Една до две точки е хубаво да се навлезе навътре, за да може съвсем ясно да му е на AutoCAD на къде тръгва и на къде са насочени нещата. Да продължи да изгражда хоризонтала, по линията. Така. Отново тръгнахме по рамката. Значи, даваме rollback до тук и вече проверяваме дали е следял през цялото време един и същи хоризонтал. Така като гледам, така е, нищо му няма. Следял е един и същи хоризонтал с малко помощ от наша страна, но вече това е. Няма повече да се занимаваме с него. Натискаме Enter и сега той ни пита на каква кота се намираме. Както споменах по-рано, знам, че този хоризонтал е на кота 300. Пиша си 300, защото това си е в метри. Даваме Enter и отново Enter. Ето, както виждате, растърното изображение е изчезна отдолу и остана векторното само. Естествено, веднага се сещам да си направя леери, за да мога по-лесно в процеса на работа по-нататък да боравя с тях. Така, ще направя хоризонтални за primary, т.е. за главните през 25 метра хоризонтали, ще ги направя зелени. И ще добавя един за secondary, за второстепенните, които ще бъдат примерно червени. Така, избирам този хоризонтал, хвърлям го на хоризонтални primary, защото е 300. И хоризонталите са през 5 метра. Такъв е растъра на самата карта. По задание. Сега, как да разпознаем на къде растат хоризонталите и на къде слизат? В случая знам, че това тук е река. Значи, няма как това да е по-ниско, защото ще се разлее тази ръка и ще тръгне надолу. Значи, знаеме, че е в обратна посока. Това е реката, това е по-високата част и тръгваме надолу. Избираме отново Contour Follower. Аз за момента ще избера отново главен хоризонтал, т.е. 1, 2, 3, 4, ето този е главен хоризонтал. Пък и той си личи малко по-широка и линията. Continue. Така. Обаче да видим дали... Да, тук естествено има проблем. Switch. Rollback. До тук. Enter. Знаеме, че това намалява. Значи, от 300 имаме 295, 290, 285, 280, 275. Enter. Отново Enter. Когато въвеждаме коти в AutoCAD по този начин, когато използваме Raster Tools, той помни предишната стойност. И ако намалява, той продължава да намалява през същия интервал. Сега ще ви покажа, без да го коригирам, просто ще ви покажа, че помни тази настройка. Виждате ли, че сега показва 270. Значи, той знае, че ние сме слезли от 300 до 270. Излагах ви. Той не помни през какъв интервал е. Той знае,
зададено е в AutoCAD, че контурите са с стъпка 5. Затова той си помни през 5. Обаче помни поне посоката. Тоест, ако почнем да нарастваме с контурите, той ще помни през 5 метра, че той нараства. Или пък обратното. В случая знаем, че това е 295. Enter. Избираме отново следващия хоризонтал. И това се прави докато не приключи края, т.е. докато не минете абсолютно всички хоризонтали. Сега като натисна Enter ще покаже 300. Това означава, че нараства, защото ние бяхме на 275, изведнъж написахме 295 и сега той мисли, че ние растем. Ще напиша 290, Enter. И сега, ако селектирам следващия хоризонтал, Enter, той ето, има 285. Той знае, че вече слиза надолу. Хубаво е да следите последователността, за така избягваме две неща. Едното е възможност за грешка, да объркаме дали се качваме или слизаме и да не объркаме да сложим два хоризонтала на едно и също ниво. Този elevation ни е необходим, защото така, после като работиме в Civil, примерно, там може да създадем surface на базата на тези хоризонтали. Ако е за AutoCAD и ще работите в двумерното пространство, тогава не е необходимо. Сега, тук, ако натисна в 3D кутията, Viewport-а, ще видите, че са на различни нива тези линии. Така ние знаеме съответно точната височина на всеки един хоризонтал. Когато попълним картата, ще получим един цял терен. В крайна сметка, тук, ако натиснем в 3D пространството да видим този терен и го разгледаме, ще видите, че той наистина вече е 3D. Както виждате, тук е по-високата част, тук е по-ниската част и отива към реката. Можете да видите и от другата страна. Това ни е всъщност вече финалното, всъщност това, което се стремяхме в този урок да направиме. Това е за този урок. Ние в него успяхме да се научим как да обработваме сканирани изображения, как да ги импортираме в AutoCAD, да ги мащабираме и коригираме за изкривяванията, причинени при сканирането, как да ги почистим от шум и съответно да достигнем до крайната цел. Да превърнем едно растърно изображение в 3D модел. Ние представихме хоризонталите като полилинии, които са разположени както хоризонтална посока, така и в вертикална. И създавахме този 3D модел, който е готов за допълнителна обработка в Civil 3D. Аз ще продължавам да качвам клипове, свързани с Civil 3D, защото аз ги правя благодарение на това, че имам проект по пътно строителство в Университета по архитектура, строителство и геодезия в София. Така че абонирайте се за моя канал, за да следите за новите уроци и това от мен. Чао!